от спала, спала. Трябва да си Ага. дизейбълнеш от OBS-а камерата. Иначе няма да тръгне тук в Дискорда. Да, да, а, така. Ето е, тръгна. Газ. И ти с Razer защо? Ако не знам проблеми все още. Това име, е, това име не го споменаваме, брат. Девид със спаун на проси. Интересно как тя се пусна камерата. Ари, знаеш кой е Black Razer, бе? Да. Помизане е усмисъл. Той беше до преди малко така, ама. Е, нали все пак той я хосна. Аааа. Да, so what the fuck. Ти какво ми лафиш направо? Да видя, това някаква хавлия ли, кой това? Отзад ли, да? Ето. Не, аз питам, Давид ли са кае? Дейвид бе. Дейвид. Аз не виждам. Хавлия ли, кой? Това един град помежду другото. Така ли? Оооо. Сандански репрезент. Да, и двамата сме от Сандански. О, вие сте... На Оти говорите вие там, нали? Оти? Да. Те в Монтана говорят на Оти. И на Он. Това не трябваше да го казваш, майче си от един град. Наистина много лошо са се случи. Той се замисля вече. Току-що си... Тук в моят чат викат, че току-що си приписа смъртната присъда. И... Карино? Не, пичо, аз не мога ви разбера. Охо! Как? Май не обича да я казва виж така. Виж си лъсато за малко. Какво? Какво каза? Ама аз съм Карина. Виж си лъсато за малко. Карина. Ето, ето така се обръща към тебе, бе. Подиграваме се на хора, които не могат катър. Какво? Браво, геле. Ти какво е богат? Не, аз не се подигра смисъл, аз не ми интерес просто как го каза точно, брат. Той ти не го кажеш, майката хората. Геле, брат, не върме. Не трябва да се подиграваш на хора, които не могат катър. Да, кой се подиграва, бе? Защо? Искаше ми се да не го бях виждала това нещо, ужасно. Кога ли ти? Подиграваме, какво види? Ау. Девид, какво пращаш, брат? Виж как се усмихнал? Викозе, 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 само да си отворил прозореца, брат. Викозе. Алек. Тигра. Да? Утре, кога можеш, утре сутринта, можеш пак да се съберете. Къде е тук, в Дискорда, не? Да. Ма сутринта, не? Да. Ми не знам. Той е 3 часа вече. Дай да се наспим малко. 3 часа, моля! А, не, ще на 3 часа. Ще е така, ще има след малко, не са. Тя Карито, що не си е легнала по това време? Седи и стримва. О, Никола? И аз съм бил там. Ко стана, кой влезе? Я не знам защо. Хайпара. Закачена си по тази лига. Карино? Бре, кажи Кари. Абе, аз съм Карина. Виж, трябва малко по-така, виж, Дейвиде, трябва малко по-така да таковаш с момичетата, брат. Не можеш просто да й кажеш, ей, Карино. Не можеш така просто, брат. Трябва малко по... Искаш ли те, моя номер да ми звъннеш утре? Не знам как се прави. Абе, Дейвид, да имаш поздрави от Дарка от 38. Ма тък му хвана, намери някой от неговия град, защо му отказваш сега? Не ми трябва. Чули бе, Дейвид, да имаш поздрави от Дарка от 38. За кафенце. Чакай бе, ти си играла с някакви хора и сега ги остави ли бе? Мале... Ими да. Кой бе? Буквално е цъкала с някакви... Не е че... с едно момче, само аз не го познавам. Его бе, его. Его Марто бе. И това е комплимент, от. Болен. Давай, комплекс. Добре, излезна. Постава камерата, мютна се и излезе. Не знам. Айго, върна се. Кумба ми. Марто! Искам първо да се извиня, защото от време на време ще трябва да се бършам се поне нещо съм. Добре, Марто, брат, аксепни френси, кой сте на Дейвид? Споко, брат, ние тук половината сме настинали, нямам проблем. Не, имам преди, че ми тече кръв. Това изчаквах, обаче не ми се бяло. О, шит. Що бе, какво е станало? Капиляри, ме, сигурно. Да, Марто... Кари, как си?
Супер съм. Ти как си? И аз съм добре, благодаря. Какво правиш? Ми нищо. Лева. О! То заби. Марто. Сам при мен заби? Тук ще отиде. Заби. Заби, заби. Заби, заби, да. Отиде. Чувам ли се сега? Да. Я само си изключни микрофона, да не се чуваш като Крис от камерата. Това че къде така правя просто. Едно трябвахте ли? Е, аз се чувам от хи камерата. Ево, Дримзич. Добре, чувам. Проба, проба. А, добре си, добре си. По-добре, а. Да, по-добре ли, момчета, момичета? Направо е така, правим едната и... Да, Марто. Марто. Да. Тук ще ти прия заявката, ако обичаш ми разбери. Добре, след малко ще ти я приема. А, чакай, чакай, а кой си ти? Моля. В смисъл, то кой пише, е фан, то пише. Го познавам. То пише. Как е Девид Газаря? Газаря. А, къде го познаваме? Е, как а, така? Това е наистина мит, и аз не знам откъде. Кари, ти откъде го познаваш? Той като боговете, той се появява от някъде. Да ми, не знам. От един град са. Просто го знам от някъде. Не. Аз разбрах наскоро, че е от един град. Чуто го видях на кафе. Ахо. Абе, Девиде. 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 Исен. Девиде. Нищо, аз хоснах карина. Левака си изкара патката и вика курс за той, че найде. Кво ти прати, бе, Кари? Добре, не ни казвай, кво ти прати. Карина? Тя е излезна, той. Брат, чакай да се върни, бе. Аз ще се възползвам до ситуацията, докато я няма. Всъщност, Карина, аз я познавам от много повече време. Така ли, бе? Да, в Twitch средите. Само, че с негативно мнение, аз знам това, момиче. Що не грязах каче, бе. Не грязах каче, бе. Бастун. Знам. Тя е моята приятелка, бе. Нещастник. Не ли говориш? Да, покудат се роти семейство. Всичко наред ли е, въртле? Няма ти приема френд реквеста, не ми говори така. Ще още веднъж. Ще ти щупа кокрите. Не се бам. Какво ще ми щупиш? Бате, добре, че спрях стрима, брат. Няма какво стрима. Аз не съм го спрял. Аз не съм си спрял стрима. Гайс. Аз хоснах кърва направо, брат. Направо си чакай, че става интересно. Титира. Верно ли, че ми записваш? Пичува, има едно голямо червено бутон, че нарича ремув. От... Ай, ти прост ли си? Абе, брат, от Twitch, все едно от OBS, че ми записваш. Ама не, аз в принцип цяло, аз стримвам от 3-4 часа. То разум, защо съм таймаутът? What? Абе, що си хъблял на врата, да не си зазвал от банера? Ти... Кой? Кой? Значи... Кво стана? Не, пичува, моля ви се, без смисъл. Не съм аз. Не, който беше, много му благодаря, брат. Бате... Не, отстейте, момчето, моля, бе. Не, аз още от началото, откакто го доверих от това пича, аз не разбрах. Не, брат, означава, че трябва да го габрите. Мисъл, виж са, аз още от началото, като дойде това пича, аз просто питах къв е това, брат. В смисъл, контекст исках като цяло. Айде, то явата ми обясни, да, ама... Аз казах, че беше грешка, брат, от началото, от самото начало. Просто казах, че е грешка, абе, брат. Добре си ни беше с Валя тук, бе, брат. Смисъл, what do you mean? Ама Валя... А, брат, Валя... викаш... Девид Газар е малко по-лоша версия на Валя. Малко.